Единствена реформа в образованието е премахване на автори и произведения. Отпада история славяно-българска, Ботев, Смирненски, Вапцаров. Под натиска на обществото се връщат незнайно кога, незнайно къде, незнайно по какъв начин те ще станат достояние на българските ученици в училище. Отпадат цели периоди от българската история заради политическата коректност на днешното управление. Заради това, че трябва да сме кротки, благи, да не четем бурните стихове на Ботев и Вапцаров. Ние от БСП Лява България настояваме до сряда Министерски съвет да внесе законопроект за отлагане влизането в сила на този закон. Ако не бъде внесен до сряда, то ние ще внесем такъв законопроект. Ако смятате, че мястото на декларации, свързани с бъдещето на страната, трябва да бъдат правени по този назидателен начин, в рамките на смяната на един министър, което е абсолютно необходимо и е направено от единственият министър-председател, който може да вземе това решение, то тогава съжалявам, но вие наистина не разбирате ролята и функциите и предназначението на народното представителство.